И здравейте, хора и ютубери, днес ще направя клип как се прави Дядо Коледа. Аз само лицето ще направя, така. Правим едно такова. После правим едно топка. После така. После тук правим, това са важните сега. Гледайте внимателно. Важните нещо. Тук правим топка. После тук на голяма брада. И това е усмивка. Това е по-така важното. Тук сега с осветяването и вие го можете. Аз съм Вики Будова и аз съм Вики БГ. Абонирайте се. Това е най-добре за мен. Да се абонирате. Ето го лесният Дядо Коледа. Абонирайте се, дайте лайк и чао!